И здравейте, почитатели на Майнкрафт. Аз съм Килера Про и кирката ми свърши. И нося милиони кирки. Да, и той носи милиони кирки. Аз съм духа на кирките. Айде по-бързо от кита дума. Кири, сега се учува в неговата ливада. Това моята ли? Това ли? Да. Моята има път към той. Геопа се връща. Кой се връща? Твоята ливада. Дай, че ми трябва да изкъпвам голда. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стига! Вие пътичките към моята ливада. Ва. Казано стойно ти е крил голда. Въгода. Зазаи, кратко каламана. Първата опахесте регулярно малко я. Йоя. Не знаем азбуката. Давай, ние сме целени. Не ми е омръсно да спирам лави. Айран до лавата. Някаква пещера. Сигурно не е следване. Да, не е следване. Това не е пещера. Какво Сме дявол. Висадим се на диаманти. Яя на диаманти. И на кой ред сме? Ние сме на 11. Че ние може да намерим диаманти. Си от мен. Аз си излезе от теб. Гъби. Пъй, май. Как тия са прави стъпичка, да мога да се изкача при тебе и айрон ми да има. Две имата. Чакай пак да има много. Аз паднах. Лава? Не. Какво да лава? Бе, целено. Майко, колко ми. Майко, гъбки. Дайте ли си тук? Пани, има една дупка, пани. Що да пава? Така. Не, ето виж. Ето. Ние не можеш да виждаш. Ти не можеш да умреш. Да, има. Внимавай тук. Още да пием. Не, няма да се вземе там. Що? Така няма да се вземе. Няма смисъл. Нищо няма. Трябва да оберем кола. Вау! Съвсем съм вижда такова нещо. Паха! Тъпи хора, килата тъпи хора. Много тъпи хора. От не обираш такова това. Кола? С кой го? С кирка. Кола, аз си харесвам гледам. Виж къде ми избега. Не видел такова. Зомби. И първото чудовище да видя в тази игра. В PvP. Вау! Уй, как ще се фърля. Чекам. Айрон. Съм тук е опасно. Има 1000 колища. Това е много опасно от тези зомбите. Тук трябва да намерим диамант. Викам някой зомби мутирал такава, дет се спи, дет му да спи. Я попаднем долу. Дома. Къде е? Продавам злато, нищо си. Продавам злато на... той път докато ще мора отпиша толкова, са не мога прочете, но сега сме нищо. Така ли няма да един едно диаманче, бе? На диаманче няма ли? Майко, как ще аз се ходи? Маса фаля ви. Така браво. Че да го искат това.
тя е изследвана, няма смисъл да я изследваме. Ако Да, има... го правим една стъка. Нас къде? Аз тук. Едно. Да се върнем, ма. Диамантна. Да се върнем при печката. При другите. Вълниш я дали? Не. То и аз. Карай да го правим направо. Тук нямаше нищо. Вътре имаш само кол. И 12 айра. Така ли? Да. Да се връщам. Ще го намерим. Моля, пригърни ме. Хало, бало, слънчице. Хало, пригърни ме. Хало, бало, слънчице. Тук Моля, прегърни ме. Това къде? Там горе ли? Хало, бало, слънчице. Къде отида? горе. А, да, тук минахме. Много помня. Тук Мина. Айрон. Да, той при мен на хата. Даре. Има нещо на цепи. Не, нищо на ти. Цепи на... Някой с някакво стърли. Дай. Загубили съм. 12 айра. За мен. Ще го намерим, ма. Загубяме се. Къде сме? Не знам. Помня другия път, къде минаваш. Зомби. И сега къде отиде? Тук? Тръгни нас където си искаш. Да. Изобщо не сме на тука. На къде сме? Няма да държи до печката. Ой, майка си до мен. Тук не може да сме минали. И аз пък ще означавам с... Баба. Не, бе. Лапис. Ти нормален ли си? Лапс. Чам лапс. Хвърлиш лапис. Фалиш. Сайрен. Намеря го. Така. Там? Да. И ето тук нали излезнахме и намеряме това. Значи трябва да видим някъде горе, бе, човек. Даре. Тук сме били. Там горе. Скелетон. Външния свят. Къде е? Външния свят. И така много лесно ще се намерим къде копахме. Ето на пещера. Аз нямам толкова скала, само да се изкача. Като нямаш да ти копаш повече от меню. И като се изкачим, трябва да приключваме епизода. И ще се опитаме да намерим печката. Да, излезнахме на бял свят. Материал кола ще излезе. Малко светлина. Царен свят, къде си? Да, ще ме бъде. Ето тук влезнахме май. Да, не. И добре, така ще завършим епизода. Чао и се опитаме да намерим печката.